Сега, уважаеми зрители, се връщаме у нас с един случай от неделя на обяд. Млада жена с близо 3 промила алкохол беше задържана в София. Тя привлякла вниманието, след като посред бял ден, забележете, катастрофирана бензиностанция. Марията Николаева разказва. Само дни след катастрофата, при която пиян помете и уби 15-годишният Филип в центъра на София, млада жена беше задържана с близо 3 промила алкохол зад волана. Това става на бензиностанция на столичния булевард Владимир Вазов. Посред бял ден, малко след 12 на обед. Жената на метър от друг автомобил подкара напред и удари автомобил. Неговия автомобил. Продължаваше да бута колата напред. Отидох да й помогна нещо. Мислех, че си блокирали скоростите нещо. Не знае какво прави. Всъщност тя беше неадекватна. Пробата с дрегер показва внушителните 2,96 промила алкохол. Заловена сте да карате с близо 3 промила. О, дигни прибора. Какво не? Махайте да не се! Какво и колко пихте? Стига го! Моля! 24-годишната шофьорка е собственик на колата. Тя беше дерегистрирана и ще бъде конфискувана. Не ги е стреснала смъртта на едно дете, но пък може би мярката, която е наложена в наказателния кодекс от началото на месец август, а именно отнемане на моторното превозно средство на водач, който управлява под въздействието на алкохол и наркотични вещества, повече стрес на водачите и като че ли изига по-голям превантивен ефект, което и за нас като специалисти от пътна полиция е учудващо. Трябва да оставим време на този закон, МВР да напълни едни паркинги и хората се качат в автобусите. Макар и пияни, но в автобуси. Така поне няма да газат никой. За новините на Нова, Марията Николаева. И така, уважаеми зрители, при мен са три дами. Петя Иванова, Радка Петкова и Живка Бузукова. Дами, здравейте. Радвам се, че сте тук. Здравейте. И вярвам в вашето начинание, през вашата лична трагедия, която си говорихме, влизайки в студиото, че ще изживявате до края на живота си, защото сте изгубили най-милото. Вие сте с тениски, с ликовете на вашите деца. Аз сама се разстройвам, съжалявам за което. Справедливо за Дани, искаме справедливо за сина ни Георги. Те никога Васко, няма да Георги станат бащи. Светли, никога няма да станат бащи. Те останаха завинаги на 22 с пречупени криле, никога няма да осъществят мечтите си. Оставиха родители, които никога повече няма да имат нито деца, нито внуци. Сега, предстои ви среща поредна такава с министъра на правосъдието. На вътрешните работи, на правосъдието. Казахте ми го преди секунди. Аз ви отвърнах, че в телевизионните студия и изобщо в онлайн медиите, изобщо в медиите през последните седмици, отново след поредния ужасяващ случай на пътя, при който загина 15-годишно дете, какви ли не експерти се изказаха, юристи също, в което няма нищо лошо. Вчера имаше протест на много хора пред сградата на Министерския съвет в този триъгълник на властта с искане за справедливо, за това, че нямаме повече деца за убиване. Искам от вас да чуя обаче, не от експертите, защото тя ги чухме. Какви конкретни промени вие виждате адекватни в закона, които могат да се случат и да намалят подобни происшествия, в които се отнемат животи на нашите деца? Аз ще кажа много набързо, ще остава после майките да говорят. Значи, ние имахме множество срещи и, както много пъти казвам, всичките тези експерти и адвокати не са запознати наистина с болката и с проблемите, с които ние се сблъскваме и защо се стига до думата справедливост. Защото ние чакаме с години експертизи, ние чакаме с години автотехнически експертизи, ние чакаме с години решение на съда, първа инстанция, втора инстанция, ВКС. Ето в нашия случай ние 4 месеца и половина чакаме ВКС да се произнесе. През това време всичките тези убийци на нашите деца са на свобода. Те живеят живота си, който са живяли и до сега на обезпокояване. Обикалят казина, морски курорти, дискотеки. Продължават си живота, все едно нищо не се е случило. Докато ние веднъж са ни убити децата и след това започваме да се сблъскваме с всичката тази бюрокращина. И се стига до там да звънат и да ме питат какво се случва. Има 3 убити деца и 2 инвалиди, а убият се на свобода. И те виждат, че след като той може
да продължи живота си необезпокояван и те могат да се качат пияни, другирани. Извода какъв е? Че трябва много спешни мерки с това тези дела да се стоят, да са много тоест, бързи. Бързо правосъдие? Да, бързо правосъдие. Закона достатъчно суров ли? Не. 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 Заповядайте. Закона изобщо не е достатъчно суров. Значи, има ли смъртен случай? Този убиец трябва да се прибира, да се оставя в ареста и нека си течат процедурите. Когато приключат, времето, което го е излежал, ще му се приспадне. Няма как да си невинен, има ли смъртен случай. Значи, 10 месеца от смъртта на единственото ми дете, аз имах само този Георги и нищо друго. Нищо друго нямам. Нищо, само него. Нямам автотехническа експертиза. 10 месеца след смъртта му. Написала съм, искам отвод на прокурор Ралица Мравкова, която много ми бави нещата. Все още, ето ми обратната разписка, получено е. Нямам отговор. А по закон би трябвало в едномесечен срок да се произнесат и прокурорът да ми е сменен. Благодаря още веднъж, че сте тук. Аз си давам сметка колко труден е и за вас този разговор и как водите паралелно битка с най-голямата трагедия в живота си. Закона. Ако се хванем отново за закона, къде да се променят нещата? Колко по-сурови да станат наказанията? Между другото, понеже и аз съм емоционална от вашето присъствие в студиото и някак не акцентирах и на репортаж на Марията Николаева. Репортаж, който е от неделя на обяд. Т.е. случай, който е от неделя на обяд. Вече се взимат автомобили при наличие на алкохол и наркотици. Три промила. На обяд. Това момиче, са, бензин това станция. 2 литра твърд алкохол. И под наглото, и това поведение. Това ефективно ли е за вас? Защото да, има много, много, не знам дали е добре да квалифицирам, дали е много или малко, но има работещ някакъв ефект от тази мярка. Обаче, има, достатъчно ли е това, след като виждаме, че все още пък продължава не, да излизат хора. Не е достатъчно ефективно и веднага ще ви обясня защо. Защото в България има много богати, много бедни, има и средни на работническа класа. Значи, на един човек, който е, да кажем, с 50-60 хиляди месечен доход, без да го разглеждаме по каква линия нали е този доход, на него му е все тая, че ще му вземете колата и той на практика не чувства наказание. Освен, че ще се взима колата, трябва да има затвор. Затвор, лишаване от свобода. При наличие на алкохол или... на. Да, искам да дадем един пример и да дадем думата на майката на Йордан. В техния случай убиецът им е взел обратно книжката си само 2 седмици преди да, която ми е била отнета за алкохол, само 2 седмици преди да убие сина Тим. На какво основание? Изтекло е наказанието и се взима книжката. Изтекло е наказанието, той се взима книжката и след 2 седмици връхлита моя син. Става въпрос за 60 годишен мъж, не е някакво дете, но явно си е системен нарушител. С колко промила? С 2,03 промила, с превишена скорост. Почти идентичен случай като на Милен Цветков, само че в случая моя син се е движил с 50 км в час. Той го блъска отзад, забива го в бетонна ограда. Този човек, понеже е с двойно гражданство, е задържан за 7 часа и е освободен. И той веднага напуща България и е в Турция. И какво се случва с него? Нищо в момента не се случва. Той си се разхожда. Сега документите ни от прокуратурата трябва да се изпратят към ВКП, където трябва да се преведат, да се представят пред турската страна, която до няколко месеца евентуално ще отговори дали ще го върне или не. Това е тоест, към момента този човек не е под, под нито, строгостта на закона. Обвинения. Той живее никакви в Турция. Да. Защо изобщо обвинения? Го пуснаха да излезе? Защо? За мен, понеже катастрофата се случи в 9 вечерта, той е закаран в районно управление Димитровград към 1 и още в 9-9.30 е освободен, без да има уведомен прокурор. Измиват си ръцете, че са написали някакво писмо, което е пълна формалност, понеже това писмо, при положение, че сградите са на няколко метра, това писмо пристига след 2 дни, което е несериозно. И така предстои сега една борба с това някак си да се предвижат нещата, да се случат по-бързо. Не знаем и от кого ще търсим съдействие. Министерството на външните работи или Министерство на правосъдие или прокуратура или кой ще трябва да го изисква? От кой да чакаме тия отговори? Тези отговори трябва да бъдат получени. Опасявам се, че доста време чакате вече, което е несъизмеримо с болката, с която живеете и ще продължите да живеете.
Да обобщим, дами. Опитвам се някак да канализирам разговора и да се съберем всички заедно и да стигнем до някакъв извод, който вие днес със сигурност ще отпратите като призив и към министъра на правосъдието, защото след малко е вашата среща, казахте с него. Бързо правосъдие. Когато се отнемат автомобили на пияни или другирани шофьори, да има промяна в закона и ефективно осъждане затвор. Точно така. Също така друго, искаме, когато има наличие на алкохол, наркотици, превишение на скоростта, това не е убийство по непредпазливост, това е умисъл. Ти се качваш в колата, пиян, другиран, с пълното съзнание, че ти не можеш да овладееш колата си. Точни, ясни, кратки срокове за експертизите, автотехническите и кръвните тестове. И също така много бързи процеси, за да може да има веднага неизбежно правосъдие, а не с години нашите деца да гният в гроба, да, техните убийци да са на свобода. И още по-страшното е, че те продължават да имат шофьорски книжки. С години убийците продължават да имат шофьорски убийца книжки. Убийца на моя син работи в същата фирма като професионален шофьор. Шофьорската книжка не му е отнета. Моето дете вече изгни в гроба. Аз 10 месеца нямам автотехническа експертиза. Какво е обяснението? Няма експерти. И в София нещата добре, се няма експерти. По друг начин. Когато главният прокурор Иван Гешев беше пострадал, как така за една седмица на него се намери и се обяви и в ефир, как така имаш експертиза за него? Нашите деца не са ли заслужили за тях да има експертизи? Нашите деца не са ли заслужили да има правосъдие? Ние вместо да им купуваме апартаменти и да чакаме внуци, ние им избираме паметници. Гробове правим, а в същото време ги чакаме да си дойдат. Ние, знаете ли, че сме осъдени със смъртно наказание? Бавно, мъчително, ежечасно, ежеминутно, ежесекундно. Ние нямаме сън. Съня ни се разби. Здравето ни е тотално сринато. На по една шепа лекарства сме. Така, дами, на финала на нашия разговор ще има ли още протести? Извинявайте, аз наистина се разстроих. Да, всяка неделя от 18 часа. Продължаваме с протестите, докато не се случи лидерската среща, за която настояваме всички лидери на парламентарни групи да седнат на една маса с тези родители, да чуят исканията, защото и в момента правят някакви неща, които нямат нищо общо с нашите искания, въпреки че многократно сме ги заявявали. Затова всяка неделя от 18 часа в цяла България, вчера имахше в Перник, в Бузовград, където искам да кажа Иван Седмаков, който стана завинаги на 14 години размазан на пешеходна пътека от пиян и другиран шофьор, който 8 месец е на свобода срещу 1500 лева гаранция. Нашите деца ги няма, борим се за живите и за това паметта на нашите деца да не е напразна. Последни думи от вас, тъй като бяхте малко по-мълчалива през целия разговор. Не знам какво да кажа. Искам справедливост. Искам по-бързо да се случват нещата. Децата ни няма да се върнат, но искаме да има наказани. Искаме да има наказани. Благодаря ви, дами. Бог високо, цар далеко, глас пустиня, за кокошка няма прошка. Благодаря ви, дами. Поздравявам ви за това, че водите тази битка. Даже не мога да си представя как я водите, с какви сили. Заради за това адмирация към вас. И да, това е смисъл. Стига толкова вече. Не искаме да останем вкъщи, да легнем и да не направим нищо за тези деца. Не го заслужават. Благодаря ви. Благодаря ви. Уважаеми зрители, реклама, новините с водещите теми от днешния ден и продължаваме с останалите теми.